бит звезди като вас, мале. Да ни се представи? И аз съм Рътън Трайко от Струница, от село Моноспитово. Пееш, що правиш? Пеем. Аз съм момиче, агрокултурен земеделски работник, сама в свободното време и пеем. Къде пеем? Пеем! Кафанка да не ги ги лагам. На Саиро лом направи. Лом. Защо ти ли се представиш вече? Първо само да познавам някой. Голям поздрав до Стриндеса, Бурнабаля, госто, който Сидней, Австралия. Пребачени ми са. Голям поздрав исто така и до Райна и Перо от Австралия, и они са исто така. Много фини човеци, да ти кажа. И най-голям поздрав до Швейцария, до семейството Арапови. Да им са втори бачени. Добре, може да почнеш. Господине, го видели къде топчето? Господине, го видели къде топчето? Тука има, тука нема, него топчето. Ти го видели, Господине, къде топчето? Жени давам, злато давам, топче да ви дам, жени давам, топче давам. Само топче да ви дам. Добро. Дали имаш нещо английско подготвено? Английско? Да. Ми не знам английски. Добро нещо знаеш? Знам. Дам ми само нещо. Like a virgin, touch for the very first time. Like a virgin, next to mine. Айго. Како да ти кажа? Ти... Не си възпущен. Не. И аз ти кажам не. Сузи, мене ми се добърна. Мене да. Продължуваш? Момчето е много артистичен. От мене имаш голямата и да си спада. Чао!